чуете какви обороти държи Магнума. По принцип, като аз сръч и бата Ивко, готин ли си? Я. А, много съм готин. Така. Това е нещо като къпане, такова, на чешмат си миеш косата. Гадна работа. Ма кой не е учил за доктор? Е така. Днес е 25 март. Понеделник. 45 часа и 10 минути пауза съм направил тук. Е, тук спрях на местото на колите, защото интернет идва тук от бензиностанцията. Е, това предполагам, че е рутерчето за нета, защото го фащах на 100% тук антената на джама. И така... Време е да потегляме, паузата привърши. Започва нова седмица работна. Така, кафенцето е тук. Това е магистрала 43 от Фрежос за Лион. А, водата че от Ремаркет отгоре вчера, цел ден валя. Бензиностанция има огромен паркинг. Между другото, много е удобна преди Лион. Ама аз спирам там заради интернета. Иначе тук беше пълно с българи, ама само с двама ходихме до магазина в събота. Той един беше много досаден, яко досаден. Не спря да приказва един дъртак. Ние го заразахме с другия колега. Ходихме до друг магазин. Така, аре бандата. 3 минутки от понеделник сутринта. Началото на новата работна седмица. Аре много весело и умната. И учете, за да не ставате шофьори. 100 пъти съм го повторил, че и повече. Ай, весело.